Хора, не знам сега дали ще успеем, защото това е доста трудно. Особено с лавата. Мразя лава! Мразя лава! Пак ли два диаманта? Това е тъпо. Спак! Давайте! Давайте! Спартак, Мартак! Оба, пак. Давайте малко глезене, за да успея. Малко тикток глезене. Пак ли два? Така път ме бичите. Но ние не го правим. Дайте ме, обхвата на лава, бе. Цъкам, кликам като утка. Подеям. Последен опит. 3, 2, 1. Трябва да бъде много бързо, че след много малко видеото свършва.